няколко дебата са на дневен ред както в Европейската комисия, така и сред локалните парламенти на страните членки на Европейския съюз. Основна тема е бъдещето на храните. По линия на стратегията, която се казва Farm to Fork, от полето до трапезата на Европейска комисия, която беше обявена от новият председател Урсула фон дер Лайен. Другото, което тече в Европейския парламент, European Food Forum, един много така само с депутатите, това е по инициатива на някои от евродепутатите. Така че на всички нива темата за храните и бъдещето на храните тече. На конференция, организирана специално по темата за бъдещето на храните, се срещнаха представители на науката, държавната администрация и бизнеса. Всеки от тях обясни как работи за въвеждането на иновации по агрохранителната верига, а и какво предстои. Организатор на събитието беше Института за агростратегии и иновации, който е основен двигател за осъществяване на по-близко сътрудничество между всички звена, които отговарят за модернизацията в земеделието и храните. В хранителната индустрия вече иновациите са най-различни. Те са свързани пак цифровизация и въвеждане на технологии, 3D сканиране на храни, така нататък, но също така с заместители на, да речем, на животинско месо, на такива растителна основа да се правят протеинови храни, също с food waste, с отпадъците от храните. Скоро ще бъде възможно чрез нови технологии да се намали изхвърлянето на храна. Специален софтуер ще събира информация за реализираната продукция в търговските обекти и ще изчислява точното необходимо количество за новите доставки. Така няма да се произвежда или предлага повече от това, което реално се консумира. Това е нещо малко, това е иновацията, което може малко да е, познато да е, но когато го приложиш при тебе, в твоето стопанство или в твоя хранителен или при търговеца, то да има голям резултат, защото така всъщност ние намаляваме хранителните отпадъци. За да стане възможна градивната комуникация между секторите и звената, отговорни за бъдещето и сигурността на храните, трябват повече срещи между тях. Това е нещо, което ще ни доведе до някакви промени в бъдеще, защото ние дори не се познаваме като хора, може би откъслично някой знае някой, но то не е система. А системата, да имаме, за да говорим за система, за мрежа, за екосистема, за environment, за среда, за работа, то първо трябва да се опознаеме, идентифицираме и след това да може да си говорим, да направиме връзките и да имаме резултати, иначе няма как да стане. EIT Foods е основен партньор на Института за агростратегии и иновации. Това е научна организация към Европейската комисия, която подпомага комуникацията и въвеждането на иновации в сектора земеделие и храни. От българската наука също взеха участие в срещата и ни разказаха за значението и приноса на учените по въпроса с храните. Според професор Ангелов от Университета за хранителни технологии в Пловдив, бъдещето е в иновациите и технологиите. Подобряване на качеството на някои продукти, подобряване на тяхната безопасност, създаване на нови продукти. От друга страна, използване на опаковки, нови опаковки, за да може да се намали изхвърлянето на отпадъци в природата. От друга страна, преработването на отпадни води и използването им наново, за да може да се подобри отново нашият екологичен статус. Според професора, трябва да се концентрираме върху иновации, които да помагат за по-дългосрочното изхранване на населението в глобален план. Проблема с изхранването, гълтъчният проблем, така наречен, е много голям. Трябва да се търсят нови източници на протеини. И не случайно за това се насочваме вниманието не само към животински източници, но и към други екзотични източници, като примерно инсектите, които се появяват вече като източник на протеини, някои други растителни продукти, които растителни суровини, които не са много добре познати в България, също могат да бъдат използвани и от тях да се екстрахират протеини и да бъдат използвани за хранителни цели. Нетрадиционните източници на храна ще стават все по-популярни в световен мащаб. Микродораслите като едни малки фабрики, които постоянно се възпроизвеждат и синтезират ценни за хранителната индустрия продукти, като протеини, някои багрела. Също така е възможно да се помислят и за микроорганизмите като източник на протеини, тъй като и те, и ние съдържаме около 50% протеини от сухото си тегло и е възможно тези протеини да бъдат използвани за хранителни цели.
Професора изтъкна, че връзката между бизнеса и науката е съществено важен, защото новите открития могат да бъдат от полза единствено, ако способстват за повишаване на конкурентоспособността и добавената стойност на производителите. Важното е това, което мисля, че и политика, държавна политика, бизнеса да навлезе в финансиране на науката. Мисля, че тук има доста да се поработи в тази връзка, поради факта, че за сега науката в България се финансира основно от бюджета, през Министерството на образованието, през Министерството на економиката, на земеделието, храните и горите. Бизнесът все още е плах по отношение на инвестиране в наука. И ако това се случи, мисля, че много по-добри ще бъдат и връзките ни, и резултатите, които имаме с бизнеса. Ние с бизнеса имаме комуникация не само като дейности, свързани с технологичните предизвикателства, но също и по отношение на кадрите. Това се спомена също и е много важно. Кадрите, които се изграждат в нашия университет, би трябвало да бъдат бъдещите технолози, бъдещи управленчески кадри в дадените предприятия. Антуанета Божинова, председател на Съюза на преработвателите на плодове и зеленчуци, също коментира бъдещето на иновациите в контекста на преработващата промишленост. Иновациите няма как да не се ползват в промишленото производство, защото то изосновие е ситуирано и се развива благодарение единствено само на иновации. В нашия сектор има доста въведени иновации, бих така могла да ги разделя в две посоки. Едната е иновации в продуктите, които произвеждаме, а другата иновация в техники и технологии, които използваме. Тя изтъкна, че повечето преработватели вече са намерили начин да използват водата повторно. Някои от тях използват система с микроорганизми, чрез която се пречиства водата. По същия начин се използва и рециклиране на някои от нашите отпадъчни продукти. Част от тях се събират, компостират и се предават или на земеделския производител, за торене на насъжденията или в други форми. А в, като една от най-така и признатата ни иновация, една казваме, защото има доста, това е производството на продукт с сладко от различни продукти, с чия. Младите хора също заявяват все по-настойчиво себе си като иноватори в сферата на земеделието и храните. Имат и своя асоциация на българските лидери и предприемачи. Изпълнителен директор е Кремена Дървенкова. Ние сме неправителствена организация и общност от над 300 млади хора, голяма част от които са предприемачи, професионалисти в различни области, и сме възприели за наша мисия да градим и да създаваме следващото поколение от инициативни, активни млади хора, които така да възприемат предприемаческия начин на мислене и изобщо предприемачеството като алтернативен кариерен път. Кремена е също човек с идеи, които вече реализира, а също участва в проекти за обучение на хора по предприемачество. Аз така самата съм част от така развивам дейност, насочена към един иновативен продукт в хранителната индустрия, и това е отглеждането на ядливи насекоми. Защо е изключително важно да има иновации в хранителната индустрия? Всъщност, това, за което си говорим, за кръгова икономика, където имаме ресурсна ефективност, за иновативни устойчиви хранителни вериги, където всъщност всичко се случва съобразно с природата, насърчаване на иновациите, изобщо начинът, по който ние отглеждаме храните си, по който ги дистрибутираме, храните, които консумираме, определят всъщност природната среда около нас. Така на конференции и дискусии наука, бизнес, администрация и млади хора си подават ръка за начало на по-близка комуникация. Резултат от нея ще са по-качествени храни, по-голяма сигурност и повече удобства за всички нас.